Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ивка Бебе, вие сте с поредния епизод на Ивка Бебе подкаст. Искам да направя един апел и то, ако имате нужда от фото или видео студио под найем, ако искате и вие като мене да имате подкаст, Studio Voice.bg е вашето място, може да откриете повече информация долу в описанието. И бързам да те представя, защото ти си толкова готини неща има описани за тебе. Челеска ми се насълзиха очите три пъти, докато се подготвям за... Бате иронията. Да, за днескашния подкаст. Биляна Лазарова, Биляни, шме на гости. Благодаря ти, че прия моята покана. За мен е наистина чест да си поговорим и хората да те видят в една друга светлина. Еми, в която и светлина да ме видите, отдолу пак ще пише лоши неща. 100% да ще има лоши коментари, но ти, според тебе, защо така то хейт? Всъщност мисля, че тръгна от едно видео там с едно аудио, обясняваш моята кола, моята не знам си какво. Това е бати хита, искам да кажа, че... И то е бати хита, Сана. Да, върно, много хора ме питат дали ме е срам от това нещо. Някои хора до ден днешен го помнят и ми се подиграт. Аз имам много силно чувство за самоирония. Мисля, че клипа няма... Мене лично би ме било срам, ако на този клип има нещо от сорта на наркотици, оргии и такива неща. Ми не, но 18 годишно превъзбудена момиченце говори глупости. И мен защо лично... да са глупости? Всъщност аз бих обяснявала за моето кола по същия начин. Ама всъщност този да клип е една измама. Аз не знам дали съм... Никога не са ме питали за този клип, много хора ме разпознават с този клип. Този клип е една измама. Когато записвахме интервютата за въпросните коли, този, който снимаше оператора, ми каза: всяко твое изречение трябва да започва с "колата ми е", за да може после да се монтира и да се изреже. И явно те ме накараха да повтарям "колата ми" в началото на всяко изречение. То е ясно, че аз имам повече от 4 думи в речника, дори да не са много повече, са малко повече от 4. И то е ясно, че мога да си конструирам изреченията по другия начин. Но явно някой реши да си поиграе с този клип и да отреже всички пъти, в които да, с монтаж съм казала "колата ми" и да го сглоби на едно. Никога, в смисъл, ти нали знаеш, че ти на сила като правиш простотия, хората не ти я забелязват. Да, и ти, абсолютно, без да искаш кажеш нещо, то па стане хит. То винаги така става хит. До ден днешен това клипче е голям хит, но аз не го намирам за срам. То преди колко? 3-4 години? 3-4 години. Аз продължавам чат пат да си го споделям във Фейсбук, защото е смешно. Едита е смешен, тази е смешен. Но просто аз помня, че тогава наистина всички в Фейсбук бяха гръмнали това момиче. Заради това момиче България, едва ли не на това да речете, ще кажеш, че ти си съсипала българската държава. А добре, ти каза, че не те е срам, но хората, когато се запознаят с тебе, виждат ли разлика между Биляна тогава и Биляна сега? Да, много. И много хора, казат? Които така ме виждат рядко, защото кръга ми е тесен и общо взето всички си ме познават от едно време. Но когато се срещна с някакви хора, с които отдавна не съм се виждал, те казват: "Боже, колко си пораснала, колко се е променил мислите". Ми нормално, има разлика. Не аз да съм ти, да си. Виждаш се на 17 и се виждаш на 22. Ми, това е един такъв преломен период, където е нормално да израснеш и да пораснеш, и средата ти се променя, и възгледите ти за живота и всичко. Ти ако ми видиш интервюто и на 14 години, там пък е коренно различно. Да. Аз и това гледах между другото. Масово хората, това, което четах също, не знаят, че ти всъщност си обявена за най-красивата тинейджърка в света в Тайланд. Това е коя година? А он не го каза и това. Не, сега, казвам го, защото сега, когато Ива го каже, отдолу ще има коментари "ти ли бе? Кога ще престанеш бе?" И някакви неща от този сорт. Ти това никога сякаш не си изтъквала, не е било на преден план, нямало е толкова много статии, но аз намерих. Всъщност, как стигнала там? Разкажи за Тайланд. Толкова бях разочарована. Нали, спечелила съм някаква награда, би го дали е или не е така. Ето това е менталитета на нашата нация и на българския народ. Мислиш ли, че само на нашата нация? Да, защото в чужбина, ако каквото и да е момиче, без значение дали красотата е безспорна или е спорна, ти се прибираш с някаква титла и ти си по чапката на някаква нация. И в другите държави хората те посрещат топло и си викат за тебе. И ние сме единствената държава, в която аз, без значение дали съм аз или си ти, прибира се някакво българско дете и развява българското знаме и е спечелил титла, където са били още 50 държави и твоята държава печели тази титла. Но бай Гани, вместо да ми напише един коментар: "Браво, това дете, нали, ни донесе корона, бе, дева неговата мама, донесе ни от няколко континента пътува и ни носи корона и аз съм горда, че съм донесла тази титла",
на България. И оттам нататък бай Ганю не е съгласен. В смисъл, съседското дете е по-хубаво. Как ти се връщаш, не е съседското дете? Ти се връщаш на 14 години в България. Как реагираха първо твоите съученици? Защото знаеш, че в училище хората са... 17 годишна бяха, като спечелих. На 17? Да, аз преди това спечелих още един път. Спечелих тая награда 2012 година така. За най-красиво дете доминикана. После 2017 година я печеля още един път в категория тинейджърка. Да. Да, и двата пъти бях посрещната много зле от съседката, от майката на другото съседско дете и от Гинка от Каспичан. Реагираха много зле, че не са техните деца, че съм аз. И коментарите бяха само от сорта на откъде на къде това ще е най-красиво дете. Глупости не е толкова красива. Замълчи си един път, бегане. А тебе това как не те събориш, защото лично... Събори ме, тогава бях много тъжна, бях много разочарован, защото аз никога не излезнах да кажа, да се удара в градите и да кажа, аз съм по-красива от всички вас. Mm-hmm. Не, аз застанах и казах, аз съм горда с това, че на нашата нация донесох една титла. Какви бяха масово коментарите тогава? Защото аз, освен, нали, че това не е най-красивото дете, че не ти е едва ли не е мястото там, защото си много малка. Как ти се завъртя живота, че да стигнеш до точно до тези конкурси? Стигнах до тези. Никой първо не ме е карал на сила. Второ, да, никога не е, да го кажеш. Да, не е било амбиция на майка ми, на някакъв агент. Не е било с цел ние да се изтъкваме и просто да печелим някакви корони. Аз винаги съм обичала да пея, обичала съм сцената. И логично, къде да се изявяваш на сцена, ако не на конкурс? Аз освен конкурси по красота, съм ходила и на конкурси по пеене. Общо взето, винаги, когато аз по моя си инициатива. Аз съм се записвала по моя инициатива и винаги, когато съм виждала някъде реклама или кастинг за някакъв вид конкурс, аз съм си се записвала на своя глава. Сама. И никога не съм отивала с идеята аз да печеля нещо, да показвам, че съм по-добра от някой, нали, че пея по-добре, че ми е по-скъпа роклята. Отивала съм там, за да се изявявам. Вашите как реагираха на тая твоя инициатива, амбиция? Подкрепиха ли те или по-скоро ти казаха, бе, я стоя си тук? А, не, нашите винаги са били много подкрепещи. Значи, по принцип, майка ми знае, че аз имам капацитет. То се чува, нали? Да. Каквито и коментари да пишете, не може да си изкривите душата и да кажете, че аз не разсъждавам трезво, не разсъждавам интелигентно и че не съм просто, нали, една кукла, дето седи и ти кима с глава. Нали, имам си мнение. Била си нам достатъчно, мисля, че е такива по-дълги видеа и си разказва достатъчно много неща. Имаш много богат речник. И хората би трябвало вече да знаят. И това е от четене, от снимки от четене. Да. И майка ми имаше големи амбиции за мен. В смисъл, така. Тя беше на мен, че аз трябва да уча бизнес училище, трябва да уча бизнес, математика и така нататък, но съжаление на мен математиката не ми върви. И още в четвърти клас, когато трябваше да взема съдбоносното решение къде да уча, да продължа ли да си уча в бизнес училището или да се премести някъде другаде. Аз сама пожелах да уча в Националното училище по танцови изкуства. Аз исках да уча вид изкуство. Дали ще е пеене, дали ще е пиано, дали ще са танци и просто предпочетох да е в танцовото училище, защото аз на пеене и на пиано ходех на уроци така или иначе. И исках, просто аз винаги съм била с амбицията един ден аз да бъда на професионалната сцена, както съм в момента. Вече. И за да стигна до там, то е ясно. Ето, аз затова съм против тези, които примерно от никъде си, от TikTok или от YouTube, или те са учили нещо съвсем различно, изведнъж решават да пускат песнички. Защо? И за това ще си поговорим. Защото аз не се появявам от никъде. Е така неподготвена и просто решавам, че ми се става певица. Аз от момента, в който вече съм била осъзнат човек, съм взела решение, че искам да правя това и се подготвям за него много дълги години. Как ти се завъртя живота, така че да се срещнеш с правилните хора, за да можеш да бъдеш това, което си в момента? Защото ти мина през рап, мисля, че поп имаше някакви моменти и вече в крайна сметка стигнахме до поп-фолка. Да. Защо точно поп-фолк? Поп-фолка ли е най-печелившата музика в България? Това е излишен въпрос, но все пак. Това е категорично. Да, да. И това е единствената причина. Много често ми задават въпроса ти защо се преориентира от рапа в фолк. Само единствено, защото ти в този бизнес трябва да усещаш на къде духа вятъра и трябва да си адаптивен. Смисъл, аз в рапа съм си постигнала вече за мене си личния ми връх. Имам си хитовете. Там няма повече какво да дадеш. Аудиторията знаеш, че е по-обрана. Там няма... Текстовете там... също са по-обрани. Знаеш, че... мило. Да. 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 Може би обрани не е думата, но са по... как да го кажа, те са в една стилистика. Там точно. Не можеш да пееш за много неща. Там тематиките са горе-долу едни. А в поп-фолка не ли точно така? Не. Също пее са за любов, за коли, за пари, за... За курви ли ще така? Да. Това е другото. Това е предишното. Да.
Да. Нали тук нямаме цензура? Няма, да слагай, говори си както си искаш. Точно така. Защото винаги ми се налага да се цензурирам по телевизията. Няма проблем. Ето тук вече мога да си бъда себе си, да бъда вулгарна, за което може да отвориме нова причина хейтерите да пишат нови коментари. И да кажат, Биляна Лазарова... Освен, че съм грозна, съм и проста. Да. Е, добре, ти като прочетеш грозна си, какво си казваш? Сега, има ли такова едно вътрешно питане? Бе, аз всъщност грозна ли съм? Или си продължаваш? То красотата е едно такова относително понятие. Да. Аз ако съм безпрецедентно, ако за всички съм най-красивата, то аз вече ще съм много раздвоена. Всички мъже ще ме искат, всички жени ще ме харесват и ще искат да са като мен. Няма да има за какво да се хванеш. Да. Ще кажеш, аз съм си постигнала всичко. Един си харесва руси момичета, друг си харесва по-тъмни. На един мога да съм много сладка, на друг да съм му противна и това е окей за мен. Аз си се харесвам. Да, аз си се харесвам. И когато ти вече си имаш изградено мнение за себе си и си категоричен в това, което си, такъв коментар не може да те обиди. Mm-hmm. Ето тук и другата тема, че винаги съм се чудила защо е противопоказно да си дете звезда. Винаги съм се чудила какво, защо пъде... Тук веднага мога да те оборя, защото виждаме Дисни звездите, прямо Деми Ловато, Селена Гомес, сега другите... И всичките са погроми дъно днешни, да, или са болни, или са зависими. Имат, примерно, едната зависима Деми Ловато, ти знаеш, другата, примерно, има психически и ментални проблеми, да не може да излиза сред хора и така. Защо, според тебе, тук в България имаме и много други примери, примерно Крисия. Сега веднага ми излезна в съзнанието. Защо хората някакси много атакуват изведнъж от деца ги вкарват в дълбокото? Тебе не те ли беше страх от това? Беше ме. И всъщност много хора са забравили аз как станах известна. Защото аз изчезнах. В един... Ай, сега ще разкажа историята, никога не съм ми разказвала. Защото аз се появих отново 2015 година и хората ми лепнах етикета моделка-инфлуенсърка. Аз всъщност участвах по нова телевизия в Големите надежди, което беше екс-фактор за деца. Да. Стигнах там до полуфинал, бях много напред и аз излезнах 12 годишна като певица. И изведнъж станах много популярна от нищото и се убедих, че наистина, когато си дете, ти не си готов за такова нещо. Ето, примерно, в днешна дата, като ми напишеш коментар грозна си, не ми влияе, няма проблем. Да. Но това, когато си на 12 години, мозъка го процесира напълно различен начин. Аз по едно време бях започнала да насякъде като вървя, хората като ме гледаха, постоянно си дай въпроса, то сега що ме гледа. Дали ти е писал лош коментар или не, и, дали те харесва. И когато някой ми напише коментар, примерно, умри. И си задавах въпроса, Боже, аз какво съм направила, че хората ми реагират така, че хората да ми говорят по този начин, ме болеше и ми беше гадно. И аз реших да си изтрия всички профили. Ако си бях оставила Инстаграма тогава, може би днешна дата ще да имам 500 000 последователи. Но аз реших да си изтрия профила и в продължение на 3-4 години въобще нямах никакви социални мрежи. Тоест ти не сте влизала въобще? Дори от фалшиви профили? Не, от нищо. Да гледаш, да не, бях толкова погносена, толкова отвратена и толкова бях оплашена от това, че ти си едно дете и ти тогава, защото ти тогава си в своя си свят. Нали? Ти когато си на 12, когато си на 12, целият свят се върти около тебе, това, което ти искаш. И е розов. И е розов, да. И когато на 12 години едно цяло общество инвазира твоя свят и почне да стреля по тебе и теб те хваща страх. Нали? Ти нямаш сили да отвърнеш или нямаш сили просто да се пуснеш по течението. Ти просто се затваряш в себе си и бягаш. Как не се, смисъл, как не затъна в алкохол, наркотици, паника, атаки и такива неща. Смисъл, как не се обърна към своите пороци тогава? Как успя се запазиш? Мен ме спасява само единствено моят организъм. Примерно, това нещо с пиенето, аз не го разбирам. Даже преди малко си говорих. Да, преди малко си говорих. От много дълги години не консумирам алкохол. Защо? По една причина. Нито защото ме е страх, че ще стана зависима. Нито защото някой ще ме гледа лошо. Аз съм сега, мога да си правя каквото си поискам, който каквото ще да казва. Ако ми е кеф да се напивам безпаметно, ще го правя. Тук го заявявам. Нали. Обаче, моето пиянство е гадно. Аз се напивам много бързо, не нося напиене, пия две водки, падам, припадам под сепарето, заспивам, прибирам се, повръщам 3 дни след това. Е, защо да си го причинявам, като на мен не ми влияе добре? Ти си губиш целия ден. И как да се превърне това в порок, когато това нещо ме кара да се чувствам зле физически, емоционално, психически и всякак. И другото, което аз се гордея с здравия си разум, аз ти го казах преди малко, организирана съм, аз съм контрол фрик, обичам всичко да знам къде ми е, всичко да се случва по график. И когато аз се напия или се надрусам или каквото и да било там,
и когато погледът ми се замъгли, съзнанието ми не е ясно, аз се чувствам уязвима, mm-hmm. че някой може да се възползва от мене или че аз мога, не мога да контролирам действията си и така нататък. Мен това нещо не ми допада, затова mm-hmm. не го правя. Ево, че се го осъзнава, защото сякаш не само колеги от поп-фолка, но колеги още около 21-23 масово употребяват наркотици, да, масово употребяват алкохол в промишлени количества. Да. Защото не е проблем да излезеш при едно участие, ти не работиш в библиотека, да пиеш по-ново малко и да, нали, да си на нивото на хората. Mm-hmm. Но когато го правиш в промишлени количества, то излиза и грозно, особено ако е, нали, момиче, ти знаеш, че е жена пияна, изключително неприятна гледка. А какво би казал на тия твои колеги всъщност? Какъв съвет би им дала, ако са сега пред теб? Знаеш, кое е странното? Аз никога не съм го виждала с очите си. То явно, дори това с наркотиците и с пиенето и с този тип среди, те си затворена общност. Mm-hmm. И когато хората, дори колегите, те знаят, че аз не употребявам, те следователно не го правят пред мен, не то ме привикват. Като капсулована. Да. И никой, аз примерно, така като някой ме пита този друс или онзи пие ли, пред мен никой нищо такова не прави. Mm-hmm. Но може би, защото аз не съм част от това забавление, нали? Тоест ти не го правиш с тях и... Да, и те не го правят с мен. Yeah. И те не си играят с теб. Да, за щастие, аз имам късмета да съм в близкият ми кръг. Ти, нали, знаеш, че винаги движиш със себе подобни. Тоест, тези покрай мене са подобни на мен. Mm-hmm. Ако пият, пият умерено. За наркотици не става въпрос. Ти знаеш, че си те била при теб. Да. Ако си я питала, да, тя също тя ми каза, да, че не прави тези неща. И не съм била свидетел на пиян и другиран колега, mm-hmm. но примерно за много хора аз съм изненадана, защото ги чувам така като тебе, от слухове. Да. Този не спира да се друса, този не прави. Аз също, между другото, също не съм виждала, но съм чувала. И аз чувам всички друсат. Да. И ми разказват истории как някой някъде се е напил и се е надрусал, но аз не съм го виждала с очите си. Да. Така че, но със сигурност, ако се случи нещо такова пред мен, аз ще бъда рязка и ще направя mm-hmm. забележка, защото... Няма да си замълчиш в никакъв случай. Да. Ти си шоумен. Mm-hmm. Това е така, нали? Безспорно. Ти трябва да дигнеш хората, да, нали, трябва да им направиш някакво шоу. Но за мен е шоуто и простотията са две различни неща. И това да повърна, повърна на сцената не ми се струва шоу. Да. Това да припадна под някоя спрес също не е шоу и не е готино. Нали? Това за мен е гадна гледка отстрани, защо трябва да правя нещо, което аз ако го видя няма да ми хареса. Mm-hmm. Защо аз трябва да се поставя в тази ситуация? Не, че не се е случвало. Имам един много смешен клип. При 4-5 години в Готъм сме на черно парти и всички взема по един балон и ни прави Николас. Николас. Yes. Поздрави. Николас ни прави клипче и всички взема по един балон и той хваща на клипчето как аз припадам от балон. Мисля, че съм го виждал някъде в TikTok. Нищо чудно да си го виждал. Това е много забавно клипче. Да, смешни са ми. Смисъл в такъв ход на миналото, някакво като спомени, такъв mm-hmm. единичен случай, където съм припаднала от балон, е забавно, защото на всеки може да му се случи. Ти не пропускай този човешки фактор, че на всеки може да му се случи. Плюс това ние растем пред очите на аудиторията. Да. Обаче, да имаш от цялата ти история, да имаш 2-3 такива клипа, е окей. Но когато ти си пословичен и си известен с това нещо, че ти е някакъв норматив, това вече не е окей. Това вече е драма. Да, това за мен не е окей. По-скоро. Заговорихме се за българския шоу-бизнес. Как би го описала с заглавие на филм? Траш. Абсолютен траш е... Защо сега така? Защото всичко абсолютен траш е абсолютно фалшиво. Къде всъщност са се объркали нещата? Не само в поп-фолка, не говорим за поп-фолка. Само говорим не, като цяло. Не, говоря за шоу-бизнеса генерално, да, защото... генерално. Да не кажа сега хората, а пъв е... Аз не съм така устроена като тях. Той, даже моят озвучител, много често след участие... Андро, да. I love you. Да, много, с много често го коментирам и това ми викаме, не дей такава, много си. Хората не го търсят това нещо, не бъди такава, много ти е голяма устата. Ти ако не беше биляниш, някой да те е набил до сега. Много истини им говориш, те не искат да ги чуват. И това е тук основата на нашия шоу-бизнес, че всичко е мега лицемерно. Всички хем гледат да си запазят добрите отношения. Аз съм свидетел как ги плюваме, подиграваме ги и на следващия ден засичаме ответната компания и ти от нашата, дето ги подиграваме от нашата компания са, ей, любовче, какво става, песен няма ли да пускаш? Не. Аз съм. Е така. Нали? Мен ми е било странно в началото, когато почнах да работя това, което работя и си викам, абе, те са, нали, хора като нас. Те реално наистина са хора като нас, но лицемерието е на съвсем друго ниво. Глупости, съвсем друго ниво. В шоу бизнеса всички разсъждават, че ти трябва да си в добри отношения с всички, защото делите една сцена и може да си с презумцията, че някой ден някой може да ти бъде полезен, mm-hmm. но в същия момент всеки се бори за своето място и са безкомпромисни, безмилостни.
Аз винаги съм си викала, бе, кой на мен ще ми прави мръсно, той всеки си гледа себе си. Ми не е така, защото правят ли ти мръсно? Аз самата се хващам по себе си, ще си сложа ръката на сърцето и когато аз трябва да пускам песен, гледам кой от колегите ще пуска, кой, кога, какво ще пуска. Срадли те, първо, ти като пускаш песен, пресова ли гледа да не пуска? Разбира се, как всички се притесняваме. Да. Не съм само аз. Всички си го мислиме, кой сега ще пусне песен, кой ще направи най-добрата колаборация, дали на някой ще му стане по-успешно от твоето. И аз дори се хващам, че понякога лицемерието ми ме увлича. Някой пуска песен и аз свикам, това бати бозата, бати повърнята. Откъде на къде той е купил гледане, откъде на къде той има 2 милиона, та песен бати баклука. И го виждам след 3 дни и несъзнателно почвам да му се усмихвам и му казвам, абе, много ти песен е феномена. И сега, ти си част от цялото, ти си, смисъл, ти си вътре. Да. Няма как да не, да не попиеш от техния маниер, но успяваш ли да поставиш границата между това да си лицемерна там и да си лицемерна в личните ти взаимоотношения? Приятелство, да, абсолютно. Любовни. Аз от целия този кръг... Ние сме адски много. Има и преди час хванах и другата среда на рапа. Аз и там ги познавам всички. Коя по-зле? Рапа или двете. И двете са еднакво зле. Те са подобни. Това, че жанра е различен, цялото нещо е едно и също. Всеки се бори за хит и за участие. Нали така? И за готина колаборацията. Да, абсолютно същото е. Дали ще е, че е фолк или ще е рап, е едно и също. Обаче аз в тия среди хем познавам всички, но в близкия ми кръг са наистина... Трима човека. С колко човека излизаш редовно? В смисъл да пиеш кафе, освен тия трима човека? С николко. Дори с тях не излизам. Аз съм се отдава напълно на работа, на детето и аз даже се хващам, че понякога несъзнателно звъна на някой само ако ми трябва услуга. Примерно Микел е един от най-близките ми хора и аз му звъна, ако трябва да ме гримира или да ми направи рекламна снимка за нещо. Обаче аз усещам, че аз... Мога да се гримирам и да се снимам сама. И аз гледам да ги съчетая двете неща. Ще се хем да свършим работа, хем да си ги видя и да си поговоря. Но всичко се върти около работата. Защото тук в този шоу бизнес, ако не работиш, ако не бълваш продукция, ако не си продуктивен, отпадаш. Идва някой нов на твоето място. Добре, ама това постоянно бълване на продукция, не мислиш ли, че занижава много качеството? Да. Количеството някак си е много, пък качеството не винаги е на ниво. И не само слушателите станаха много капризни, те започнаха да се пренасищат. Ти не помниш, че преди години, като пуснеш песни, тя една песен може да те храни цял сезон, ако не и два. Минимум. Да, а в момента пускаш една песен, тя се слуша две седмици точно и хората вече почват да питат, няма ли пускаш нова песен? А защо? Защо е така? Вие ли го наложихте изпълнителите или хората си го търсят? Ами да, в старанието си всеки да нацака предишния, пуска се песен след песен, колаборация след колаборация. Аз пускам песен след мене в същата седмица, още 5 човека са пуснали песен. На мен постоянно ми пише YouTube, той е пуснал, он е пуснал и някакси, да знам, скучни са ми вече. Да, но и също... Клиповете са с риск да ги обида сега. Клиповете са еднотипни, песните ами са еднотипни, защото и вече... текстовете са еднотипни. Ами да, защото първо, че композиторите, режисьорите, всички се... почнаха да се изчерпват, защото работата почна да се върши на конвейер. Всички и звънат на един композитор 10 певеци и казват, искам, пускай веднага. Кой на хитове композитор в момента според тебе? Ми, няколко са. Те са основно са 3-4 имена в нашия бранш, да не говорим, че част от тях си направиха свои лейбъли и отказват да работят с външни изпълнители, което е разбираемо и е нормално. Да. Всеки иска да си бута неговите артисти. Тоест, в момента целият шоу бизнес се осваняме на трима композитори и те няма как да не се изчерпат. Ти не можеш вечно. Това не е работа с машина. Това не е работа на машина да отпечаташ едно и също. Като трябва да ти вдъхновение за това нещо и като нямаш, вече почваш да правиш компромиси. Чувала съм от един или двама композитора, примерно отиват в студиото и казват, искам песен като на Меди, искам песен като на Галена, искам това песен е масова практика, даваш песен, дето прича. А и другото, което е, това пак не сме виновни ние. Слушателя го иска. Слушателя не възприема нищо ново. Те си искат старата песен на нов глас и затова се пеят едни и същи текстове с подобни мелодии. Да не говорим, че вече и тотално хората спрят ги мързи да си правят свои песни. Купуваме кавери от сърбите, от албанците, от румънците, от турците и си ги правим на български. И защо да не го правим, като работи, бе? Печеливша стратегия. Ти предпочиташ нещо да работи или предпочиташ да експериментираш в момента? Еми, то практиката го показва. Ти пусни всичките ми клипове и песни от началото. От попа, рапа, поп-фолка. Аз нямам едно да прилича на предишното. Да, значи ти експериментираш. Да? И на тая страх. Не. Защото в крайна сметка експериментът струва пари. Да. И е редно да го кажем на аудиторията, защото някакси не уважават не само твоите неща. Масово и на твои колеги пишете, бе, бати бозата, той е първо налява ни 20-30 хиляди лева.
Ми, без значение. Просто ти е удъл. Който, значи, като, който плаща, той поръчва музиката. Да. Като имам пари, давам, като нямам си трая. Mm-hmm. Докато имам и си изхарвам достатъчно пари да си гледам кефа, ще си правя каквото на мен си ми допада. А никога не се знае как ще ти се завърти колелото и точно mm-hmm. един от всичките тия мои експерименти може да се окаже има джакпот. Има някои песни, които стават между другото в последствие. Хитове. Да, смисля, може някой, точно някой мой експеримент да стане турбохит. И това да ме наложи като голям изпълнител. До тогава аз си слушам себе си и няма да правя посредствени неща. Да, ти ще чуеш нещо мое и ще кажеш, това не ми харесва, mm-hmm. но няма да кажеш, това е като всичко останало. Различни са ми нещата, аз си залагам на това. Даже не е стратегия. Аз нямам, не го правя, ако имаш стратегия, то е за да имаш някаква корисна цел. Аз нямам такава, аз си пея и снимам клипа, защото обичам да каква пея. Каква ти е целта? Да ходиш по части, да изкараш достатъчно пари, за да можеш да направиш следващия проект? Никакъв случай. Аз смятам, че имам достатъчно качество, че ако евентуално шоу бизнеса ме отхвърли, mm-hmm. аз да се пренасоча към някаква друга професия. Какво би работил, ако не работиш певица? Ами, аз сега записвам да уча медицина. Бих била лекар, искам да бъда лекар и си. Супер. Да. Къде записваш да го учиш? В медицински университет. В София. Да. Няма да е някъде другаде. Да. Това ти направо на ума е занада в момента. Еми да, аз имам си и други амбиции. Не ми е, аз нямам, не съм се хванала за това пеене. Като а няма ли да си разпръснеш много енергията? Нали, участие, учене и всичко, си? Всъщност и детето сега. Еми, какво да правя? Значи, хората сами решават как да си разпределят времето. Аз затова нямам свободно време. Хората предпочитат да си остават свободно време, да си ходят по кафета, да си ходят по почивки. Аз не искам. Смисъл, не, искам да имам време да тренирам, да уча, да работя и да си гледам детето. Край програмата ми е запълнена и ми е мега пълноценна. Какво браво. Повече? Значи за хората, които казват, че нямат свободно време. Също. Подкрепяме ги, обичаме ги. Защото да. Аз също, между другото, напоследък не намирам свободно време и моите приятели ми се сред. И казват, ти примерно не ни обичаш, а не държиш на нас, защо нали не ми се обажиш? Ето. Много, сега сме говорили за шоу бизнес, нека си поговорим малко за тебе и за твоите неща. Кажи сега с детето, лесно ли ти е, кой ти го гледа, защото четах също коментари, че ти не си гледаш детето едва ли не. Ти си лош родител. Дето се гледа само. Да. Се гледа на колко години е също? На две. Да, еми той. Да, на две. Не се гледа само, ще ви разочаровам. Значи основно ми помагат майка ми, имам си детегледачка. Но в цялото свободно време, което имам, ако ще да са 3 часа на ден, но те са всеки ден. В смисъл, нямам такъв период, аз да си го гледам 2 дни седмични, после 5 дни да не го виждам. Може да съм изморена, отрепана от участие, но ще намеря 3 часа да си общувам с детето ми, да го изведа някъде и да създавам връзка с него. Той търси ли сте? В смисъл, такъв оприно, като ходиш по участие, гадно ли му е, че да, търси ме. И това е всъщност един от признаците, че аз имам връзка с него и го гледам, защото ако детето няма връзка с мен, няма да ме търси. А баща му? Детето, как са взаимоотношенията там? В смисъл, гледали си го, има ли желание от негова страна? Ох, много е спорно. Има периоди, в които по един месец не го търси, има периоди, в които ми звъни всяка седмица да го вижда. Но аз сега не мога да кажа, що не. Той не е казал, не искам. В смисъл, примерно, звъня ми днес и ми каза, аз 2 седмици пътувах по работа. Mm-hmm. Не мога да кажа нито... Това е така, той наистина не работи, нито да. Той ме лъже. Да. Нали? А помага ли ти? Смисъл, усещаш ли помощ? Не. Чисто финансово помага ли? Не. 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 Добре, тебе да, не. Смисъл такъв, че... Ако го гледа това, аз съм му казвала и на него, защото сме ги водили спорове, да. Че аз го излагам публично, аз казвам това, което си е. Да. Ето казвам в момента истината. Има случаи, в които ми звъни всяка седмица, взима го, спи при него. Но за мен... Ако трябва да са разделени на равно гледанията, трябва 3 дни да е при мен, 3 при него, нали реално така? Погледнато. И това точно реално погледнато да. Не е така. И mm-hmm. това е факт, който аз просто го казвам сега, че ако на него не му харесва това, което чува отсреща, е негов проблем. А тебе това измъчва ли? В смисъл, не. Или ти mm-hmm. вече си се свикнала, ти 2 години си да, влезнала в ритъм. Да. Всичко въпрос на личен избор, то пък не върви от моя страна, аз да насилвам някой нали, за нещо, което не му идва отвътре. В смисъл, факт. Ако веднъж седмицата ми звънне, взима го, детето спи при него и на следващия ден ми го връща. Mm-hmm. Нали? Това е окей, щом искаш да го взимаш, взимай го, не съм го спряла никога. Вие имате ли други взаимоотношения, освен покрай детето? Не. Лични. Смисъл, дори да излезеш прям да хапнеш с него. О, не, дума да няма не такъв вариант. Никой не би се върнала там. Не. Абсурд. Не. Защо? Ми защото... Първо, ние в момента... Ние сме имали някакви разговори.
евентуално, нали, да изведеме детето двамата и такова, но това беше при той да са ожени. Нали, бивши ми мъж е женен, жена му има явно. Той не ми го е казвал никога в прав текст, нали, да не излезе тук, че нещо че казва, лъжа, да, и нали, да, прави интриги. Никога в прав текст аз не съм чувала от неговата уста, жена ми не е съгласна. Но аз наблюдавам, че откакто той е женен, отношението му към мен е още по, нали, дръпнато и такова. Но аз също не изгарям от желание. Но ако в, някъде в последствие трябва ние някакъв примерно празник да празнуваме заедно или да излезем някъде, аз нямам против. Аз не съм зле настроена към него. Тоест ти си отворена за такива неща. Да, разбира се. Новата му жена познаваш ли с жена му? Да. В какви взаимоотношения сте там? В никакви. Никакви? Не. Окей, си с това, че детето ти я вижда, предполагам. Да. Да. Нямаш проблем с това. Не. Масово жените, как да кажа, при подобен тип ситуация има драма с това детето им да се вижда с следващата жена на мъжа им. Това вече е такова игра някаква на его и такова от реална гледна точка, това дали тя ще ми го гледа или той, за мен няма никакво значение. За мен е първо от моя си гледна точка, това е помощ и един ден, в който аз ще мога да се наспя и да си обърна внимание. И от друга гледна точка, те нали са някакво семейство. Тоест, ако детето ми е в добри отношения с жената на баща си, за мен е още по-добре. Стига той, нали, да е в готина среда, да си изкарват готино, да се занимават с него и да си общуват и да се смеят. Мен ми се така, кой е там? Браво. Значи ти си много над нещата. Ими да. Слава Богу. В свят на бързо изконсумирани връзки по-добре ли е да бъдем сами или да се, как да кажа, залъгваме с нещо времено, колкото да не сме? А в никакъв случай. Ти това е това с залъгването и с... по-добре, нали, да съм с някой там да го имат, това съм много анти. Това има го това да не кажат хората, нали, въпреки че нашите набори, знаеш, че чук и бека работата. Мушкато и бегон, няма аз такива... Масово ги наблюдавам, ето това масово събитие, нали, го наблюдавам, че много... Знаеш, аз не знам, не познавам никой да е във връзка, само за да не е сам. Повечето си търпат от любов, защото си... А това е още по-гадното. Това вече идва от момента, в който ти не си си самодостатъчен и те е страх да останеш сам. Ами, в момента, в който ти се научиш да се обичаш и да си самодостатъчен, тогава ще толерираш покрай тебе само любов и разбирателство и хармония. Аз в миналото също съм била така, търпяла съм някакви неща от любов и ще ме е страх, че някой ще си тръгне ми преди тебе как съм живяла. Така както ще живея и след тебе. Нали? Никаква необходимост нямам и нямам зависимост към никой. Изкарвам си парите сама, имам приятели, имам семейство. Тоест, ако някой реши да си тръгне, заповяда. Или ако някой ме тормози, шут направо. Въобще не би толерирала какъвто и да било тормоз. Не, в никакъв случай. Ти си много силна, ти си много доминантна. Това не ги ли плаше мъжете около тебе? Да се оправят? Защото ти си, аз съм сигурна, че дори в връзките си много так-так. Няма такива, примерно, той да стъпи леко на крило, да ти говоря за изневяра в момента ми. Дори чисто по характера да не се разбирате. Да, и ти да не скръснеш с зъби и да кажеш, абе... Да, такава съм. Всъщност имам ги тия минуси в характера. Нападателна съм. Така... Не, че не съм широко скроена. В смисъл, почти с нищо нямам проблем. Аз не съм от този тип да звъна да те питам къде си, какво правиш. Даже много хора ме намират за студена. Не си разнима ли? Не. В смисъл, ако не ми даваш поводи. А в случай, ако някой ми даде повод за ревност, това даже ми мирише на поприключване взаимоотношения. Това за мен е напълно безмислено. Ти да се караш с някой, да се биеш с някой, ти що става, си пишеш, що става. Ако го правиш, ти ме излагаш и ме поставяш в неудобна ситуация и става и си тръгваш. Ревността не е ли наложителна, но в някакви малки количества? Да, тя може да е готина, да е забавна, да, точно, но вече... Да, сладка. Да, но да. Когато тя е провокирана от другата страна, ми не е готино. Нали? Няма нужда от нея. Тук вече по-скоро трябва да седнеш и проведеш сериозен разговор, а не да изпитваш ревност и да се тробиш. Мъжете на моменти сякаш правят нарочно такива леки, тънки манипулации, за да те жегнат, да, как да кажа, да знаеш, че и те са търсени. Защо го правят според тебе? Това, както, това с еба и си тръгвам, това също го казвам. Знаеш, че момичетата масово го правят, то е подсъзнателна липса на любов и на внимание. Да знаеш, че си харесана, че си желана и че можеш да бъдеш обичана. Това го правят. Нещо, просто етикета, аз съм курва и ще го правя, защото ми се прави. Аз отказвам да приема, че една жена тук застава и казва, аз много обичам да се еба и затова го правя. Ми не, ти много, ти със сигурно знаеш, че ебането и секса с любов са две различни неща. Това са съвсем корно, да. И,
няма си скрива душата и на мене ми се е случвало това, всички без да си имаме, искам да мине. Да, ми не е готино и не бих го повторила, нали? Случвало ти се да правиш чисто чукане, без, да, без чувства, без... Да, е така, да падне, да, се е за спорта, нали? Както се казва. Ми не е готино и аз вече от позицията. Аз също не съм фенка, между другото. Да. Много мраз. Да. Та така и това е същото нещо от страна на мъжа, да ти покажа, че аз съм желан. Ми това е, даже не е манипулация, това е чувство за малоценност. Щом... Комплексарски на подкова. Щом ти трябва нещо да го изкрещиш и да го кажеш и да ми го втълпиш, то това означава, че ти не си много сигурен в него. Mm-hmm. Ти ако си много желан, то се вижда, нали? Mm-hmm. То се вижда по начина, по който те гледат, жените как, нали, подхождат към тебе. А вече ако ти... И им показваш твоята недостъпност и им показваш категорично, че не си мъж за всяка жена, ти тогава ще седиш много по-тежък. Точно, да, аз не говоря само за мой мъж. Да, по принцип, за мой, да, приятел дори. Да. Да. И даже ако аз го видя, че с негова приятелка, нали, постъпва по този начин, ще му я направя забележката и ще му кажа, че не е готино. Ти вярваш ли в приятелството между момче и момиче? Да. Без да има някакви скрити мисли? Ми, да, аз съм чистия пример за това. Ти сама каза, аз съм по-доминантна, по-груба съм. Да. И е нормално по-силни, тежки характери да са покрай мен. Това са масово мъжете. Момичета като така, мене, да, са малко по-рядко. Mm-hmm. Имам приятелство по 7, 8, 10 години и въобще не е, не е прехвърчила искра между нас. Дали, да, а момчета стане... са хетеро, нали? Да, имам и хетеро, yeah, и хомо от всичките. Да, никога не се е стигал, примерно, дори ти да искаш нещо не повече. Не. Как, каква е формулата на това нещо? Защото аз примерно не съм я намерила. Ти имам, нямаш приятели. Може би имам един или двама приятели, но които пак е имал някакъв момент, където те са ме закачали. Нали, не се е стигало до нищо, но съм я закачали. Не знам, то при мене повечето момчета в моя кръг са малко по-големи. Говориме от 25 години нагоре, 30. Mm-hmm. Те са, все още ги има от тези предишното поколение. Ти не забележ, че всеки следващ набор са с все по-малко достоинство, с все по-такива размити морални граници. Нямам идея защо е така, но много, но грозно. Но е така, нали? Много е грозно, да. Примерно, моя набор малко преди това 9-8, 9-9, вече не говорим за 9-5 и 9-2 и тези, да, които са вече, те са възпитавани по друг начин. Да. И си имам такива приятели около 30 години, където те са израснали с мене, те ме познат от 13-14 години, те си ме виждат по този начин. Mm-hmm. Аз също си ги виждам по този начин. Те се виждат още на тези два. Ако е, да, имало и случаи, в които някой в последствие проявява някакъв интерес, да, към мен. Такова обаче ние точно с един разговор се разбираме, че... Прекратяваш нещата много, да, ясно и кратко, да, и без... Да. Ами да си поговорим за любов. Аз не знам как ти е точно в момента статута. Но какъв мъж трябва да застане до тебе, за да приноти да кажеш, публично да излезеш, да кажеш, аз имам човек до мене. Как трябва да изглежда? Какво, в смисъл, какви възможности трябва да има? Трябва ли да изкарва повече пари от тебе задължително? Трябва ли да е публична личност? Един мъж до мене трябва да изкарва пари. Защо? Не защото на мене никой една стотинка не ми е дал живот. Ето тук това ще хубаво го кажа за пореден път. Да. Кола никой не ми е купил, жилище никой не ми е взел дори под наем. Всичко, което имам, си го имам благодарение на мене си, mm-hmm, и преди да започна да работя, на моите родители. Mm-hmm. Но човекът до мен трябва да има пари и да ги изкарва, за да има самочувствие за себе си. Защото знаеш, че на една жена и дава самочувствие, главно визията й. За съжаление, да, това е така, нали, какъвто и капацитет да имаш, подрехте те. Живаем в такъв свят. Да. Мъжете имат самочувствие за себе си, когато имат възможности, mm-hmm, финансови. Това ги кара да се чувстват силни. И един мъж, който изкарва по-малко пари от мен, ако застане до мен, той ще се комплексира. И ще почне да се го изкарва върху мен и да се опитва да ми подкопава самочувствието. И той няма да се чувства добре за себе си, ако вижда, че аз го доминирам от финансова гледна точка. Нали? Mm-hmm. Това е единствената причина, поради която на мен ми е важно мъжът до мен да изкарва пари, за да се чувства добре за себе си, mm-hmm, и да се чувства добре до мен. Но, понеже аз работя шоу-бизнес, аз съм желаните момичета, нали? Не ги гледаме масово хейтерите в ТикТок, които пишат грозно си, нали? Искат си, искат, да, няма какво да го лъжаме, да се лъжаме. Сега всички тези, които ти пишат лоши коментари, в повечето случаи, аре да не бъдат цинични, но са изпитвали разни нужди на твой снимки. Така че... 100%, да. И... Не, масово са момиченца. Между другото, масово женица. Или да, или момичетата, те пък искат да приличат на тебе. Да. Ай, да не говорим, че аз мога да си заложа тук главата, че 80% от хората, които пишат тия коментари, ако ме видят на живо, ще си готнат езика и нищо няма да ти кажат. Не. Не. Напротив, дай, ще дойдат и ще кажат, бяли снимка, може ли? Да. Нали? Мъжът до мене със сигурност трябва да е много толерантен. Той
много добре да разбира професията ми и да ме подкрепя. Mm-hmm. Аз съм такава, покрай мене всички хора са такива и така си ме научили, че или си ми фен, или си ми никакъв. Mm-hmm. И смисъл под фен не... Да пишете ги да се снима с тебе. Не, нямам предвид... Защото това ми го беше казал някой, ти искаш покрай тебе роби. Не, аз не искам никой да ми повтаря нон-стоп, ти си най-добрата, нали, като тебе втора няма, но искам хора, които ме подкрепят в това, което правя и когато им ги попитам, абе, ставам ли за това нещо, те да ми кажат как да не ставаш. Обаче не да ми го казват, защото искам да го чуя, защото го мислят. Тоест, искам... А приемаш ли градивната критика? Да, за мен това също е много важно. И много често им задавам въпроси и на моите близки. Кажи ми това реално така ли е, абстрахири се от факта, че ти си ми приятел. Да, за мен е много важно хората да са... Тоест, търпиш критика. Първо някой, ако ти каже, тази песен съжалявам, обаче примерно на ме е кеф. Да. Смисъл, никой не би се разсърдил да каже, ти примерно не си ми приятел или... Не си ми познат вече. Не, аз това казах даже относно там коментарите грозни си как ги приемам. Аз не го отхвърлям като възможност. В смисъл, аз никога не съм от този тип, защото има и от този тип знаменитости, където сега те ми завиждат, те за това го говорят. Не съм такава. Аз съм сиясто съм осъзнание, че който ми е казал грозно си, не е защото ми е завидял, че съм много хубава, защото наистина не ме харесва. И това е нормално. Възможно. Да, това е нормално. И ти си окей с това, да се примаряваш. Разбира се. Чисто визуално, има ли примерно тип мъж, който ти харесва? Висок, брюнет, блондин, здрав, с татуировки, без татуировки? Ох, какво да ти кажа? Той, ти ако ми погледнеш назад в историята на гаджетата ми от първото насам, те нямат, никой няма общо един няма с друг. Няма ли с един да си не, приличат, примерно? Да, защото аз имам и такива приятелки, които всички им гаджета са едни и същи. Да, има доста такива жена. И това е при мъжете по-често срещано явление, да си имат такъв един типаж жена. При мен няма, всичките ми гаджета са много разнородни, много различни, но имам едно нещо, което е... даже ме... Малко ме е срам да го кажа, защото аз промотирам това, че аз съм много широко скроена и не съдя никой по визията и няма значение как изглеждаш, от какъв етнос си, колко килограма си и така нататък, но изпитвам някаква фобия към ниски мъже. Ами мисля, че не само ти. Ако трябва да бъда напълно откровена, повечето жени не харесват ниски мъже. Дори да майка ми е обратното. Баща ми е нисичък, баща ми е по-нисък от мен. Да. Аз съм най-висока в семейството, майка ми е към 1,65, баща ми е 1,62, аз съм 1,72. Аз съм доста по-дълга и от майка и от баща ми. И приятели имам много древни, това не ми пречи по никакъв повод, нали? Мен не ми пука. Обаче за мъж, чисто сексуално не може да ме привлече нисък мъж. Да. Дори имах участие наскоро, няма да споменавам колегата, защото ще го обида, нали? Но той беше малко по-нисичък от мен. Популярен от харесваните момчета и така нататък. И аз съм на висока обувка и съм доста по-висока от него. И анализираме на сцената пеем и аз трябва да изграя някаква химия между нас. И аз го гледам и ми става сконфузно и напирам и ме напушва на смях. Нали, така. Значи, чисто сексуална гледна точка съм видяла, че нисък мъж няма как. А пробвала ли си някой с нисък мъж да имаш взаимоотношения? Да. Да, ми сексуални. Да. Да. И не е твоето. Не е моето. Дори... Едно там бившите ми гаджета, той беше така по-нисък от мене и доста дълго време аз не можех да свикна с това. Факт ми беше на такова, кринч, нали? Не е мой. А криво ли си го приемала да не излиза? Не, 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 просто съм видяла с времето, че ами чисто визуално, виж сега, аз те разбирам, макар че аз съм 1,56, чисто визуално няма как да си подхождате. В смисъл, мене също би ми било странно да има мъж по-нисък от мен. Въпреки, че технически не ми, аз не го изключвам, че може да се случи. Да. Но просто тук историята ми, опита ми показва, че не е моето, нали, че не го усещам. Но... Да. И че нямам нищо против сега, нали, да се обидат тук ниските мъже. Сега да кажете, пък тая. Да, нищо лично, примерно, друго, което ми е... Представяш се два месеца да се покажеш с нисък мъж. Да, бе, нищо чудно, аз казвам... Мале, става направо, после ще те се сипа. Да, да. Но, примерно, другото, което ми е важно, е да поддържам. Сега, извиняй, не може аз... Спъл един вид в този фитнес, и ти ми излизаш с шкембето с мръсните обувки, аз ти говоря за цялостна визия. Нали? Такива немърливи мърловци, не влизава по физическо. Гръцки бок, да е поддържан. Да. Да, и друг от мой, много близък от моите приятели, пак е колега, и пак няма да му кажа името. Той е примерно много добре сложено момче. Така, дори чисто гените му са много хуй, той не тренира. Не му личи по никакъв начин. Слабичък е такъв, но не е нещо да му висят меса и такова. Да. И примерно като
нещо каже, аз трябва да тренирам, а така е мързи. Това направо ме напира на злоба, напрягаме. Да, да. Не обичам. Аз също се дразна на такива неща, да. Защото знаеки колко часове прекарват всички в фитнес, всички, не всички останали, но примерно 80%. Не, това си уважение към себе си и ти. Абсолютно, един да. Мъж като е поддържан и такова, той мирише по различен да, начин, мириш да. Излъчва секс. Съгласна нали? Това съм, е да. Друга осанката. Той трябва да тренира, да не е по-нисък от тебе. И да е не да тренира, да се да поддържа. Не да се поддържа. Да, ти... Не говорим, тази патология е, че да се зобиш по цял ден, да мислиш какво ще правиш утре в фитнеса, но да имаш елементарна култура и уважение към себе си, да си поддържан. Mm-hmm. То си личи винаги. Нали? Винаги, когато някой има някаква елементарна такава двигателна култура, му личи. Той си по различен начин. Тя е стойката му различна. Да. Въобще застава по корен различен. Да, и като е изгладен и изкъпан, да. Избръснат, пак му личи. Нали? Масово мъжете напосредък не слагат ризи. Не знам защо. Аз много обичам мъже в ризи. Това е моят фетиш. Никога съм го казвал, имаме новина. И в купе okay. Харесва мъже в ризи. Аз пък не знам защо, много ме дразна, като ги видя с тия изсуляните тайнски човек. А, направо това, ме се повръща. Да, трападжийското. Не, пак мога да е трападжийско, но да е спретнато. Бе, да е из, до излъчване. Ти нали знаеш, че на всеки типаш човек различен стил му отива. Примерно тия... Съгласна съм, да. Как, това е рапърското, дето да. Си по-изсулен си като пенис на живот да. Си по-изсулен и те ти отиват такива неща. Примерно, моя бобка от Мърда Бойс ми, да. Не си го представям с Риза, бе. Нема го аз не мога да се го представя. Сега се опитах да го визуализирам, но не. Сега, то е до цялостно да. Да знаеш кое ти подхожда и примерно аз пък това с Ризите ми е странно. Оня ден бях на едно кръщене, което беше с официален дрес-код и всички мъже бяха с бели Ризи. Ами... Класика, жена. Ми, да, бе, ма, те причаха на келнери повече, отколкото нещо. нали? Да, да. И нещо не ме впечатлява. Не, е твоето. Костюмиран. Даже, ето, това всъщност е другото, което не ми е тип. Не харесвам костюмирани мъже. Е, сега, не, тук смисъл... мацките, където харесват този от 365 дни. Да, е, това, примерно, не може да ме възбуди. Да. И, примерно, дори като жените кажат мъж с униформа и даже да кажем някои мъже, нали, които си работят в офис и работят на административна работа, чисто като дрес-код им налага да те се облечи. Така. Но да. Като го видя такъв пример на улицата, няма да си така да се разсъблека. Леле, колко ми е секси. Не, не ми допада. Даже ми е някакво като такова персонаж от филм ми е, и обичам си да си по-кежуал. И в рапърски стил ги харесвам, и по-спортни ги харесвам, и по-така дънки и тенищи са само окей. Но даже може би ето това костюмираното е нещо, което мен не ме кефи. Тебе те по-скоро те отблъсква, не твоето. Да. Да си поговорим и за инфлуенсърството, защото инфлуенсърството е малко мръсна дума в България. Да. Инфлуенсър и проститутка е еквивалент. Мене някакси. Също ме обижда, между другото, да ме нарекат инфлуенсър ме обижда. Мене също. Аз много се дразня някъде, като ме представят, като кажат инфлуенсър. Чакай малко. Защото баба ми, ако я питам, какво значи инфлуенсър, тя ще ми каже, бе, те плеймейтките и, нали... Необратното за мен е и другото. За мен е инфлуенсър, това е такъв човек без работа, който просто в профила си качва някакви неща, агитира хората да купуват някакви неща. Аз съм даже против това като събитие. Mm-hmm. В смисъл, примерно, те хората ми викат, че са инфлуенсър. Ами не, ти за да си позволяваш да предлагаш на хората някакви неща и те да гледат от тебе, ти трябва да си модел на подражание за някой да иска да прилича на тебе. А защо има някакви хора, които ме следват и искат да приличат на мен? Защото аз съм певица. Mm-hmm. Защото аз съм в публичните пространства. Известна с някакви други свои качества. Но е така, аз от нищото, някакво си момиченце взето от улицата, да се провъзгласа за модел за подражание. Нали? Това е инфлуенсър, човек, който въвежда модата и който... Това означава и глагол. Да, ти дава, нали, примери. Откъде на къде някакво момиче взето от улицата, ще трябва аз да слушам какво да обличам и как да се нося аз в обществото. Нали? Ти аз, разбираш ли докато... с колегите инфлуенсъри? Не, аз моите колеги... Стана спешно, като това е странното. Аз не ги познавам. Защото те като ме викнат на някакво събитие под лозунга инфлуенсър. Еми, знаеш кое е странното? В общия знаменател инфлуенсър, аз съм единствената, която се различава. Всички други са инфлуенсъри, аз съм певицата. Аз не ги познавам. Това за мен е... Аз не съм от този бранш, аз съм си певица. А това, че хората вече ме следват и ми се даже съм и благодарна съм на тези, които, примерно, аз съм си наложила стила, аз съм си лицето Биляниш. И оттам хората вече искат. Нали, нещо, което е аз го нося или козметика, която аз ползвам или прическа като моята. Но това не е, защото аз съм се обявила за инфлуенсъра по естествения ход на нещата. Както, примерно, и десита, много момиченци искат, примерно, да приличат на нем. Но тя не е инфлуенсър, тя е певица. Да, но пък върват ръка за ръка. Социалните медии трябва да ви бъдат изключително развити, защото в крайна сметка вие от това изкарвате пари. Да. Обаче, има го другото нещо. Инфлуенсъри и тиктокъри и там ютубъри решават, че трябва да станат певци. Заговорихме за това. Искам сега да го разясним.
На мен ми е леко странно всяко второ момиче да каже, аз искам само фолк певица или каквато и да било певица. Защо така се случва? Каква е тази фикс идея, бе, човек? Не виж, има го едното. Част от в момента новите ни имена са изграли певици от ТикТок. Но хората забравят... Но пък те пеят. Да, това щях да те кажа, пеят, че те са станали в ТикТок известни, защото пеят. Точно така. Не, това ги е направило известно пеенето им. И естественият ход на нещата е, дори без значение коя платформа те е направила известен. Както, примерно, да кажем и... Ти Кейти Пери е станала известна с клип от YouTube и Justin после стана... Да, ти, да. Нали, по някакъв начин трябва да ти тръгнат нещата, че вече допочнеш да изкарваш твоя продукция. Аз с това не съм против. Аз съм против с някаква си там моделка, или някаква си там проститутка, или някаква си там, дето си се качва как си липсинква в ТикТок. Нали, защото ти да пееш в ТикТок и да липсинкваш в ТикТок са две различни неща. И да кажеш, аз искам да ставам певица от къде на къде. Защо? Защото е модерно ли? Тебе това обижда ли те? Много! Да, защото ти пълно си певица. Не може аз, Десита, Лидия, да. Симона дори да вземеш една, която е известна от ТикТок, но тя си е певица от преди това. Да, пак пеш, и всичките ние може да ни видиш детски снимки. Ми ние държим микрофона от както сме високи, колкото него. Да. Нали? Ние това правим цял живот и се появява някой и сипва една турба пари, ползва нашия композитор, ползва нашите режисьори и почва да има работа наравно с нас. Ми, мене по-скоро даже не ме обидват, не ме обиждат те, защото не е от който яде баницата, който му я дава. Мен ме обижда публиката, че го толерира това нещо. И ще ги поставя редом до нас. И ние почваме в един момент... И те почват да казват, тя не може да пее. Тя пее на плейбек на участие. Тя примерно се дигат цената заради това, че е поп-фолк певица. Някакси да знам. В смисъл, дали проблема е в аудиторията или е проблема в продуцента? Разбира се, че е в аудиторията проблема. Защото пък има и продуценти, които им дават полезна изява. Ама... Не съм продуцент, има някакво, се самопродуцират, нали? Продуцент не е виновен по никакъв повод. Той си гледа интереса и си гледа, като от нещо се изкарват пари, ще го продуцираш много ясно. От тази гледна точка и аз ще го правя. Никой не се ударя в градите да каже, понеже е неморално, няма да изкарвам пари от него. Няма такъв филм такъв. Но занижавайки качеството в целия бранш, сякаш всичките отивате в една турба. Разбираш? Да, аз съм съгласна. Това е проблема. Това ти казвам не от нас. Това аудиторията го прави. Те сами си ни поставят на едно ниво. Те сами слушат всичко, което се пуска. Сами, като викнат една от тях на участие, се пълни дискотеката. Логично да викне пак дискотеката. Ами хайде, ако се обедини цялата публика и каже, тая буза от ТикТок, аз няма да я слушам. Айде да видим, ще пусне 2-3 проекта и никой няма да ги слуша. Да видим дали ще пусне четвърти. Ти би ли направила дует с такъв изпълнител, ако ти каже, утре ти се обажда, ти каже, аз ти плащам текста, аз ти плащам музиката, аз ти плащам видеото. Не. Браво. Не. Браво. И за една турба пари няма да го направя. Това е моята репутация. Сега, има го другия фактор. Ако някой от тях ми пише и ми представи проект, който мен наистина ме докосне и ме грабне и в самия човек видя потенциал за развитие. Защото аз съм пък и либерална другата гледна точка, ми като искаш давай, като ако. Ако си показал някакви качества и в тебе има някакъв хляб, защо да не го развиваш? Смисъл, всички имаме право да правим каквото си поискаме. Да. И ако аз видя тоя потенциал в някой проект или в някой от тези изпълнители, ще подам ръка. Но никога няма да го направя така за идеята или защото някой ще ми плати нещо. Даже не говорим, че да ми дойдеш с предложението, аз ще платя песента, е обидно. Не. Ти трябва да ми предложиш първо един солиден хонорар, за да ти го откажа. Но въпреки това смятам, че така е редно. Ако беше продуцент, сега, примерно ти си откриваш някаква продуцентска къща, кои три нови имена би взела при тебе, в твоя лейбъл? Май, от вече излезналите ли? Да. Ох, не знам. Аз не мога да си намеря още посоката. Аз себе си как да продуцирам, камо ли да... Камо ли да продуцираш някой друг. Но все пак, постави се първо в обувките на Галин. Не мога. Аз точно... Симона, когато излезе, преди да излезе, аз съм я виждала на клипчета и такова. И, нали, ще и се извина, сложих си така... Позволих си да кажа, бе, не знам... Това дете, нали, готово ли е за тази сцена? Тя е мъничка, как, нали, ще се представи, как ще го изнесе това звездното? Но ето на, излезе и отвя всичко живо. Мен включително пуска тази песен, викам, боже, това момиче става червена коса, какво направи? И ти, нали, в ТикТок и на улицата го виждаш едно, после на проекта то е съвсем различно нещо. И аз самата нямам такъв усет да видя някой да каже, боже, ето този е звезда.
Mm-hmm. Аз го нямам това като уст. А би ли искал да се развиеш в тази насока или не. По-скоро не? Нямам, аз имам амбиции лично за себе си да, си да си бутам кариерата. Може би един ден, ако аз постигна някакъв връх и нямам какво повече да дам или вече нямам интерес към сцената, изморена съм и така нататък, mm-hmm. може би ще търся пътя да продуцирам някакви артисти, но за сега... Това е в много по-напред. Това е в много по-преден план. Коя е любимата песен, която си направила до момента? От моите? Да. Може би една от любимите ми песни е тази, която изобщо няма никакъв интерес към нея и това е чисто зло. Защо според тебе няма интерес към нея? Ми не знам. Защото тебе, вече това казах, че... страдаш това нещо? Да, разбира се. Да. Аз за това нямам никакви очаквания към нищо, защото ти не знаеш кое ще се получи. Но аз си го казах преди малко, че хората в момента са с толкова такова закърняло съзнание. Те искат да слушат едни елементарни мелодии с елементарни текстове, ако може да е кавър най-добре. И нещо, което може да се определи за мен, чистото зло е такъв музикален шедьовър. Mm-hmm. Той изпява на този канто, той е текст, той е Сашо Роман вътре. То за мен е гениално това нещо, но може би не беше тяхното просто. Може би на неподходящ момент. Да. Да, в крайна сметка. Има песни, които ги усещаш, има и такива, които не ги усещаш. Това е. Не можем да се сърдиме, нали? Имаме. То не може всичко да ти е успешно. Ще влезеш ли в някой друг стил тук нататък? Освен да. По-фолк. Да. Да очакваме ли резки завой пак? Да. Аз никога не съм излезнала да кажа, аз приключих с рап. Напротив, никога не съм спирала да правя рап, никога не съм излизала от тях. Да правя и поп-фолк. Mm-hmm. И какво от това? Каква е тая рамка и каква е тая матрица? Много голямо разграничаване и то сякаш само тук. В Сърбия първо няма такова сърбите нещо. Сърбите правят, тя Македония пуска. Македония няма, да, Гърция няма. Те рапъри правят с фолк певици, да, тя рапира няма после драма. Пе кръчмарска песен. Те просто обичат музиката, обичат да правят и да слушат музика. Аз съм на същия принцип. Даже от съсловието Мърда Бойс отивах на урок по химия по-рамо и засекох един от колегите от Мърда Бойс съсловието и ми вика, Биляниш, аз да почвам ли да мисля, защото имаме една песен да правим, той вика да почвам ли да мисля припева, викам душа почва и защото аз просто не съм смогнала от участие от такова, но дойде ли ми муза, дойде ли ми песен, отивам с Мърда да си държа контакт, с МБТ, те за съжаление вече... казаха, че са оттегли, че не искат да правят музика. Но с всички тях аз съм на стендбай. И ако някой от тях ми се обади и ми каже, имаме готова песен за тебе, ти влизам директно, да. Браво. Значи няма разграничение, няма да те очакваме само в поп-фолк. Не. Слава Богу. Искам да видя някакъв много тежък рап от тебе. О, има. Да. Скоро ще пускаш ли? Мога да ти пусна даже сега едно дете съм го правил ми е такова в драфт и много ще си скефи. Имаш ли го в тебе? Имам го, чакай даже, ще го пусна. Да. Това трябваше... Къде ми е телефона? Нямам това още не е излезнало и... затова нещата, като ги правиш, трябва да ги пуснеш веднага, защото... Да, някакси се в течение на времето да, се разтяга. Да, чакай на микрофона и вие на микрофона да го чуят и нашите хора. Пак писала съм си го напълно сама. Това преди колко време си го правила? Горе-долу. Знам ли, ти знаеш, че масло всичките ми песни... Кеш също ги пиша в колата. Аз па не мога да седна в студио и така да пиша песен. Ти трябва да пътуваш. В колата ми идва, да. И то в най-неподходящ момент, защото карам с едната ръка и с другата пиша текст. Чакай да ти го пусна. Много ще ти хареса. Ако искаш тежък рап, това е... Ето, ще израдвам хората, но аз харесвам и рап. Също тя да чувам. Сега като слушам текста, явно съм го писала още като съм била с бившия ми мъж. Оле, аз... Рефлектирали всъщност... Еми, виж какво съм изпяла. Тежкия плеер, направих го татко. Ага. И аз сега си връщам лента, аз това не съм го слушала много време, че му го пусках на него и той... Как му да ме излагаш да пееш такива неща? Имах той дразнаше ли се като пееш на него? Еми... В началото не. В началото го кефеше това, нали, че съм рапърка, че съм такова и после почнах да го дразни в последствие. Но... А това аз си мислях, че ще го приеме много яко, че ще му дойде такова за самочувствие, но той си издразни от това нещо. Сета, тя песента така не, че не излезе, но ще излезе. Защо да не излезе? Надявам се, стискам палци. DMS, Биляниш.
да излезе рапа скоро. DMS тежкия плеер. Направим го татко. Това е много яко. Между другото, съм сигурна, че в TikTok ще стане тренд веднага. Малките ще се кепят. Пикли ще да кажа, ама няма да го казвам. Сега, да си поговорим за секс, сега пак си при мен дошла. Кажи ми каква е разликата между секс и любов. Е, нали го говорихме вече, то искам земята... точно ясни граници, да кажеш, секс е примерно 25 минути, любовта е 35. Значи секса е едно такова ненужно, преекспонирано, клатане, ръгане, бутане, да не говорим, че в някакви случаи е досадно и е неприятно. Е един такъв физически акт, дето аз съм игнослива, мене да ме пипа някой, който не ми е близък, не ми е приятно, не камо ли да се е бъба с любов, нали? Докато вече другото, то е, като любовта е силна, то няма, то е опростено на макс, ма няма ги тия пози, ма чек. Да, има някакви ситуации, нали, в които сте в някаква афория и има позата и чекнето. Да. Но когато е с любов, те да са едни най-елементарни такива движения и то пак ти е вътрешно такова и да гори и ти е хубаво. Ти кое правиш сега? Е, второто или нищо. Нали съм ти казала, че вече имам я тази история, където съм, да, съм го видяла от другата страна и нямам такава потребност и нужда. Значи правиш само любов. Разбира се. Браво. Стигнала си до момичета. Да, всичко, аз ти казах и в музиката, като я правя, да. Пак е само любов. И да. Приятелствата ми не се базират на интереси, пак е само любов. Добре, всичко е само любов. Само любов. А мислиш ли, че момичетата трябва да минат, не само момичетата и момчетата, трябва да минат през този период на чукане, на хойка на наляво надясно, за да разстигнат в крайна сметка до любовта, за да оценят. Значи, абсолютно, то не е само за това. То е абсолютно всички грешки и такова. Ти, нали, знаеш, че ти докато не се наиграеш, няма как някой да ти каже, че огъня пари. Да, трябва да го пипнеш. И всеки трябва да си премине, да си направи грешките, за да разбере кое е неговото и кое не е неговото. Аз съм сигурна, че това, което го казвам, примерно някой, в който е в период само на ебана и любов не е виждал, ще си каже това глупост. Да. Да, ебането е върха. Да. Обаче някой, като я срещне любовта, или има късмета да се докосне до нея и вече ще направи разликата между двете неща и ще види, че това, което казвам, не е глупост. Нали? Та със всичко е така. Стъпка по стъпка. Mm-hmm. На колко години ти срещна за първи път любовта? Еми, много е спорно да го кажа, защото и аз... И дали се е срещнала също? Разбира се, аз мисля, че във всяка връзка, в която съм имала през живота, ми е имало любов. Тя дали ще е детска, тинейджерска, дали ще е било токсична, пак е любов под някаква форма. Mm-hmm. Защото никога не съм имала аз такива отношения да са базирани на някакъв интерес. Или аз съм с това, защото ще ме гледа. Или аз съм с това, за да не съм сама, дето ти викаш. Или аз съм с това, де да знам защо, защото изглежда добре. Не съм го имала. Ти ли ми трепва за тебе или... Тоест нямала си такива връзки помежду другото. Не. Може да съм имала, даже да не си ги спомням. Това ти казвам, че ако каквото е минало и заминало и не ме е докоснало по някакъв начин, то дори не ми е оставило трайна следа в съзнанието. А кое е най-странното нещо, което се чувала по време на секс, което са ти казвали? А сега. Всъщност говориш ли ти по време на секс, защото има хора, които пък въобще ни звук, ни стон. Ох, много ми е. Странно, чак да съм чула и някой така ми се изцепила. Като почне, е това най-гомраза. Така харесва ли ти? Тук го хвани и чакай са. И ми говори някакви неща. А, кажи хубаво ли ти е? И направо ми бие да се обрати с бени шамарда. Тебе ти умира кефа, да, в крайна сметка. Да, защото съм по принцип много разговорлива и много обичам да си плямпам. И може ли едни да са 15 минути, да са, в които мога да си помълча, нали, да се отдам на някакво усещане? Ще разгалям обаче да си взема отпуска. Да. А ти, всъщност, пушкаш ли? Шумна ли си? То трябва да има някакъв вокал ефект. Такъв. Да, да. И пак трябва да си дойде отвътре. То винаги се усеща, когато е нещо преекспонирано. Имитирала ли си оргазъм някога? Не. Излъга ли ма сега? Не съм. Върно? Не няма съм. Такъв момент да кажа, бе, айде вече. Ще му направя кефа, ще му направя ево, да си кажа. Не, защото аз съм такава, мене като вече ми е писнало, давам ясен знак, време е да спреш. Не. Искаш да ми кажеш, че ти си свършила всеки път, като правиш секс? Не, но да. Когато не свършвам, не казвам, че свършвам. Не си лъгала? Да. Няма такъв не. Момент? Не. А лесно ли свършваш или по-бързо? Не. Защо? Къде да знам. Не, зависи. Мислиш ли, че проблема е по-скоро в тема, че не се отпускаш или... Ми, то си е, но до физика си, аз дори не смятам, защото, нали знаеш, че има случаи, в които правиш секс и е много хубаво и пак не идва момента. Да, то не е до това дали е. Това е задължително всеки път да свършиш. Да? Защото много жени са ми казали, мои приятелки дори, бе, аз никога не съм свършила, ми е готино. Да? За мен е малко странно, защото пък, как ти кажа, аз много държа на това нещо. Но аз не държа. Много държа секса да си е стигнал до финал. Кога секса се превръща в любов?
според тебе? Смисъл такъв, че прено ходите един месец, два месеца, има ли някакво техническо време, което мога трябва ли да мине? Знам? Мога ли да знам? Имала съм случки, в които любовта се появява веднага. Мене на втората седмица вече ми идва да ти кажа, че обичам и си ми близък. Има случаи, които с месеци не мога да се отпусна пред някой и така да съм категорична, че го обичам. То пак не е... Аз ако съм правила по секс, пак съм си имала чувства. Просто човека е такъв малко по-дръпно, че ми е трудно да се предразположи. Да? Да. Ами, имам и един друг въпрос относно пак секса. Кога едно момиче трябва да пусне на едно момче? Защото мъжете кога пишат на първата среща, на втората среща, абе, та, нали, какво ма бави тук по две семици, значи, по три семици. Значи, с бившия ми мъж, от който имам дете, да, съм слегнала на първата среща. И живяхме след курва. Това години, имахме дете заедно. И има случаи, с които излизаш някои 3-4-5 месеца, спиш с него и да намират, че не сте си съвместими просто. Тоест няма някаква формула, която не да кажеш, примерно, на втората среща е златната среда, може да се наймеш. Не, в никакъв случай. Изкарала съм ти хейт коментари. Yes! Между другото. Джимми Кимъл Шоу. Да, това беше много така любим да ги чета. Ей. Може ли да ги чета? Еми, по-добре да не ги четеш, че има и малко лоши други. Да умра? Не искам да ги... Не искам, ли да умра? Еми, да, не искам да е чак толкова негативно. Слушай сега. Това, че Диона пробива и гръмна в чалката, не означава, че всеки ще може. Защото сравняват с Диона първо според тебе. Може би ме сравняват с Диона, защото и тя е от... От рапа. От рапа, да. И какво означава, че не съм пробила? Аз мога да ви покажа графика ми за участие. Има си, мога колко да ви покажа... Колко участие имаш този месец? Имаше. Ами, да, той свърши ми. Аз съм си ги направила така, че си поемам до 2 седмично, защото имам и детенция, имам и работа свързана с визията ми. Аз ако почна да се амортизирам всяка вечер, както казах, не ми е на всяка цена. Но пък така опита ми показва, че айде не всичките, но масово участията ми са пълни с хора. И хората се забавляват. И имам песен от по-фолк, защото тук говорим за преминаването да, нали? Да. Ами песента ми Сяница Топ Любовник има близо 4 милиона гледания. Пък ако 4 милиона гледания не са си успех, аз не знам. А не са купени, нали? Не. Да, какво мислиш за купените гледания? Така заговорих. Безмислено е. Защото в крайна сметка ти... Тези песни ти служат, за да работиш с тях. И ти ако отидеш, окей, можеш да изложиш някой собственик на клуб, че тия 3 милиона... Защото примерно, собствениците гледат. Да. Гледания, да. И ти отиваш там и никой не знае тази песен. И то се вижда. То и то се вижда. Пък и лъжеш себе си. Да, то е напълно безмислено. И тази сфабрикувана слава въобще. Но аз предпочитам да си имам, примерно, на чисто зло, 500 000 гледания, ама да са реални. Това но да си знаеш, че са твоите и хора. И са истински хора, които са. Да. И така си правя равносметка всъщност, кое ми е реално успешно и кое не. Някой ми каже, ти тия си ги купила, ти... Еми да, аз го ги купувам, не е ли логично на всичките ми да имам... Това. Не, не, не е ли логично, като ги купувам всичките ми песни да имат по 5, по 6, по 10 милиона гледания. Да. Ми не, имам песни с по 1, имам с по 5, имам с по под милион. И това не ме притеснява. Записвайте си. Митко Панера, искаш ли да пееш с гласа на Ани Хуанг? Биляна? Да. Ох, това го четох. Бога ми! Мога да ти имитирам Камели едно към едно. Направи го, моля се. Аз даже вече имам такъв клип. Промених вече 10 адреса, телефонния номер смених, а мъжът непознат с Мерцедеса, като сянка след мен не върви. Миг покой, нямам аз, телефонът звъни нощи ден и един мъжки глас ми говори с арабски акцент. И примерно Камелия мога да ти имитирам, Глория мога да ти имитирам, но за Ани Хуанг не се бях срещала. Я се опитай да направиш на Ани Хуанг, да видят хората, че се проваляш. Ма аз нямам... Не. Не знам песен на Ани Хуанг. Не знаеш песен на Ани Хуанг. Добре, ми... Аз сега не... беше... Но... Не, имам новина, съм... не обичам да, да деля. И не знам. Аз дори не съм слушала Ани Хуанг как пет. Имаш една песен тя, аз съм виетнамча, една китайка, майката на урагана ми е майка. Сещаш ли се? Не. Не се сещаш? Не. Добре. Ани Хуанг, няма ето, да виждате го хареса колко... този подкаст. Нелепо е сравнението. Не бе, нищо лично, просто... Да, да, да. Да. Текста и мелодията ми харесват, но песента щеше да е хит, ако беше изпята от друга певица. И този коментар, между другото, има 580 лайка. Между другото, аз масо... Ето, това е другото... за нямата няма. Това е... Да, това е... другото... което мен ми прави впечатление, че примерно някои от големите имена в много случаи пускат пълни бузи, но понеже ги пеят те, аудиторията вече са ги обявила за... В крайна сметка пък за това си работили за името. Да. Сега и даже ще... коментирахме с един от колегите, примерно за един от тук последните хитови дуети, и той вика, ти смяташ, че това, ако го бяхме изпяли аз и ти, щеш да стане хит. И
Аз бях категорично, че нямаше да стане хит. Mm-hmm. Тоест, аз съм съгласна с този коментар, mm-hmm. че го има това нещо, но това за мен е по-скоро позитивен коментар, защото мани ме мене. Но това означава, че ти приемаш песента ми за хубава. Без значение дали аз я пея или не. И че си влезе, ти харесваш песента. Той да. Коментира в алгоритъма, така ли? Иначе да. Смисъл, ти получаваш дивиденти от всичко това, което се случва. Кое е най-тъпото нещо, което си чела за себе си? Кой е най-гадният хейт коментар, който си попадал? Всичките са гадни. Всичките са гадни. Освен умри, защото това е просто насериозно. Да, съм, мене масово са ми такива. Mm-hmm. Колко съм грозна, колко съм нелепа, на личностна основа, детето ми, приятелите ми. Аз това пък никога не съм го разбирал относно детето. Да. Всичко останало, защо го правя? Съм е грозен, защо? Кривоглед, някакви такива неща. Какъв човек трябва да си ти да пишеш коментар по повод бебе? Нали, да, дете на две години си е бебе. Как мога да пишеш за две годишно дете, че е кривогледо, че и такова? Нали? Кармата е кучка. Имаме ни въпрос, къде ги задавам всеки път на всеки един мой гост. Ще ги задам и на тебе. С коя известна личност би правила секс? Не е задължително да е българска, може да е световна. Ще те изумъля, ако ти кажа, че това е жена. Няма проблем, аз съм широко скоро. Обожавам София Въргара, я обожавам. Mm-hmm. София Ботея, я обожавам. Имам си едни такива 2-3 жени, които направи миришат на секс и съм влюбена в тях. И такива. Да, примерно с мъж не. Защото аз пак, нали, ти казах, mm-hmm. че аз се влюбвам в някой и химията се появява в последствие на разговори, а не по първото ми впечатление. Чисто визуално. Mm-hmm. С коя известна личност би създала семейство? С никой. Няма такъв. Защото аз сама съм си казала, че на мястото на мой партньор аз не бих издържала някой, който работи шоу-бизнес. Това е много интересно. Да. Защо? Не знам. Нали ти казах, аз хем не съм ревнива, обаче пък аз не съм ревнива, защото така си поставям нещата. Аз знам с какво Бонус мога да се примиря. Малко това, да. Не, аз много като добре знам с какво мога да се примиря и с какво не мога. Тоест, ако знам, че нещо ще ме тригърне, аз не влизам в отношения с такъв човек, който знам, че може да ме тригърне. Тоест, директно си сложила бариерата. Да, съм директно с човек в шоу-бизнеса, не мога да имам общо. Абсурд. Това е. С коя известна личност никога не би седнала на една маса? От нашия шоу-бизнес? Не, може и да световни. Но предполагам, че имаш и от нашия. Може да не един човек, може да си кажеш всичко. Де ти на душата. С благо Джизуса. Защо бе? Ето това така. За първи път. Знаеш ли, повечето хора ми казват, че колагин не искат да не искат. Не, аз съм точно обратно. Аз познавам колагин лично. Де. И искам тук да заявя, че това, което го правя, е по-скоро защитен механизъм. По-скоро е такава роля и е... Това е страшно интелигентен човек. Аз също съм срещнала колагин и съм останала с много добри впечатления. Ти ако седнеш с него на една маса, ще видиш, че имаш много какво да научиш. 100%. И той знае много неща и разбира от много неща. Е много добра компания, много добър събеседник. Напротив, с удоволствие бих си разделила един обяд. А с благо Джиза се познаваш ли се? Лично? Не. И не бих. И по тази причина не се познавам, защото не бих се не познавала бих. С него. Имаш ли някакъв твой скрит талант, който никога на никой не си казала? Не. Аз прямо мога да правя сърчица с носа. Не, мога да го чакай, трябва да го погледна, за да го направя. Ама то не е някакъв талант. Чакай. Ей, това не мога да го направя. Да, мога да правя детелинка с езикът. Как го откри? Не помня вече, но знам, че мога да го... това е много смешно, много хора ми се учудват. Това много хора го правят, но има хора, които не го правят. Палят сами и реално всичките ми пръсти. Да. Мога да ги правя така. Направо ми стане лош. Ти си супер гъвкава. Да, това ми е някакво... Да, а на краката? Да. Просто всички ми преси могат да правят така. Е, това е супер талант. Еми, да, ето, може би. Ето. Нещо, което... Аз не ги приемам за таланти. Еми, таланти. Неща, които могат да ги правят. Таланти. Правим едни близ въпрос. След близ въпрос те можем да зададеш какъвто искаш въпроса ти. Внимавай. Висок или нисък? Висок. Да, ти каза. Брюнет или блондин? Тъмен. Водка или уиски? Нищо. Рап или по-фолк? Фолк. Стигнахме си. Слушам те. Питай има нещо, което ти е на сърце. Ми, ето ще те попитам, защото аз скоро разбрах, че ти пускаш песнички и ходиш по участие. На тебе занимава. Песнички? Да. Една песен имам, която между другото в началото исках да ставам фолк певица, след това разбрах, че не мога да пея и оставях нещата за хората. Няма значение. Да аз не те питам, можеш или не можеш, те много не мога. Задавам ти въпроса напълно откровен да ми говориш. Имаш ли амбиции да станеш певица, защото в момента е модерно и се става известен така? Не, имам амбиции да пробия с това, което така или иначе вече
настъпвам. Ти си пробила вече. Аз съм човек, който обича да комуникира с хора. Аз не съм човек, който ще излезе на сцена и ще пее. Това е много далече. Пробвала съм и с ръка на сърцето мога да кажа, ми не е моето. В смисъл, опитвала съм, не ме кефи точно интеракцията с хората. Mm-hmm. Кеф има, когато примерно аз отира при някой непознат човек или примерно при някоя певица или певец и си поговорим, ай така, както си говорим сега. Да, аз между другото за тебе разбрах от подкаст. Така ли? Да, от, mm-hmm. мисля, че от Любослав. Да. Да. Е. Любослав е фигура, която аз открих от TikTok. Mm-hmm. Страхотен. Толкова е забавен, не мога. Изключително да, готин. Защото аз не следвам нищо. Не следвам хора, които не познавам. Такива простоти не са ми забавни. Mm-hmm. Но ми попадна в For You в TikTok, mm-hmm. и реших да влезам. Той няма слабо клипче, то пич, бе. Той е страхотен, mm-hmm. е супер артистичен. Mm-hmm. Аз и заради това го поканих. И после, нали, видях подкаста му с тебе, mm-hmm. а после видях и на Десита. Mm-hmm. Когато ние сме ето така, нали, това е другото място, с една от най-добрите ми приятелки. И направим фана и викам, искам и аз тук на подкаст тогава. Пък крайна сметка. Да. А, ето, заговорихме за Десита, още един въпрос и те пускам да си ходиш. Има ли приятелство в поп-фолк? Да. Обаче, сигурна ли си, точно това си говорихме с нея ония ден, че това е супер рядко. Защото тя точно това, това направо аномалия. Много сме близки. Искам да ти кажа, че ние сме толкова близки, че... искам сега тя да ми направи песен и казах, ще извада една труба пари, ще ти я платя, защото това е труд. Mm-hmm. И тя ми вика, бе, на тебе не мога да ти взема пари. Викам, да, не, ти не мога да ми вземеш пари, обаче ти не можеш да ме приемеш на сериозно, ако не е работа. Защото да, по една от моите песни е. Писахме текстове, она идва по пижама, спи, пише текста, пише си с гаджето едновременно. Да. И си викам, значи на тебе, ако не го приемеш като ангажмент, ако не ти го плата. В крайна сметка ти за това ще изкараш една труба с пари и ще платиш. Точно и предпочитам, ако не на нея, на кой да ги дам. Нали? Сега с кеф ще ги дам. Тя прави много яки неща, между това се харесвам. Дори не прави яки неща, ще си поздравя приятелката. Нали? Една чанта от мене има сега. Айде, и така. Айде от тела на мене. Кажи нещо на хората е тук в тая камера. Пожелавам. Аз не съм я погледнала нито веднъж. Да, ти гледаш на тя те обича според мен. Няма се притесняваш. Айде тая камера тук е твоята. И не знам какво да им кажа. Нещо, което искаш да им кажеш, или им покажи два стърни пръста и да го приключвам. Ами да. Да, ще кажа. Продължавайте да ме заливате с негативни коментари, защото ги чета. Да, ако си мислите, че сте останали незабелязани, напротив, забелязвам ви. Интересни сте ми и ще се радвам да прочета какво имате да кажете по въпроса от Биляниш и днес. Аз ще продължавам да ви обичам така истински и да ви давам поводи да не ме харесвам. Кога пускаш нова песен? Декември. Декември месец, очаквайте нова песен от Биляниш. Благодаря ти за гостуването. За мен беше удоволствие. Чао, обичайте се, абонирайте се за канал и така. Айде!